По линия на трансграничните проекти между България и Сърбия има огромни възможности. За съжаление, има едни хора, политици, които по някакъв начин не препознават смисъла на тази програма. И не малък брой случаи се случва така, че градове във вътрешността на България и на Сърбия да са печеливши в тези проекти. Визирам, да речем, община Сурдулица, Ботевград, едни общини, които наистина не са изобщо близко до самата митница. Реновират се и правят едни спортни съоръжения, зали. Да, хубаво е, спорт трябва да има и трябва да се подобряват условията там. Обаче, това е сега четвърти програмен прозорец, ако не се лъжа, в Босилеград. Кажи, речи, дали са влезнали 50 000 евро по една програмка там за едни овощни градини, която беше правена, и това е всичко. Така че аз скоро, може би миналата година, на едно от събираните по повод новата програма, точно изказах тези притеснения, че наистина няма разбиране това отношение. Може би най-добрият пример за трансгранично сътрудничество е Босилеград и черквата в село Извор, която е един уникален паметник, църковен, как да кажа, такива има в България само три църкви, едната е в Банско, но е така просто оставена на произволя на времето и се страхувам, че само след години и нея ще я загубим. Благодарение на местни българи в Босия тя беше препокрита и запазена в известно време, нали, да се само съхрани, но ако не се намесят наистина едни сериозни средства, а пък те най-добре може да бъдат обезпечени точно по тази програма и да превърнем това китно село Извор и тази църква в един магнет на туристи, най-вече туристи, целева група София и Югозападна България. Тъкмо това ще даде един нов тласък на местното население и по някакъв начин може да се завърти колото в правилна посока. Това отношение съм с две ръце за, да се намери начин, формула и наистина да започнем. Не само да говорим, говорим вече години, нещо трябва да направим. Крайно време е нещо да направим, ето един добър пример. Трябва да променим политиката. Трябва да влезем с капиталовложения, трябва да влезем с много повече средства, трябва да подкрепим местни хора, които са още свободни там, за да можем не само да вкарвам книги и културна програма, но да направим производство, да направим, защо не, туристически обект, да направим нещо, с което по някакъв начин ще помогне местното население. Защо не един хотел, защо не, както казах, комплекс Извор с черквата да превърне в малка етара. Ето един пример. Габровска. Ето това е съвсем достатъчно. Просто трябва да намерим начин, за да направим нещо.